Да погледнем сега, когато личният и финансовия свят се разпадат. Раздяла и фалит. Може би познато за доста хора, а може би не. Аз имам такива преживявания няколко пъти, бях на дъното няколко пъти, погледнете всичко в това в началото на първия епизод. И така, когато личния и финансовия живот се разпадат, най-лоша комбинация, естествено, върват ръка за ръка. Раздялата с любим човек и фалита. Две кризи, които сами по себе си са тежки, но заедно могат да изглеждат като краят на света. И въпреки това, именно тук човек се ражда в най-голямото ново начало. Да поговорим за двойната криза. Когато любовта се разпадне, губим част от себе си. Избор пред нас. Какво всъщност се случва вътре в нас? Може да се направи. Позволи си да скърбиш и за човека, и за парите. Това са загуби за сила и надежда. Трябва да правите тази практика 21 дни вечер преди лягане. След това ми пишете как сте се променили. Затвори очи и вдиши дълбоко. Представи си, че стоиш на кръстопът. Отидете в YouTube. Намерете канала Да, животе. Последвайте го. Ударете камбанката, за да може да следите винаги всичко, което се публикува в този канал. Коментирайте и препращайте, споделяйте на всичките си познати. Нека канала расте, нека всички хора, които познавате и дори непознатите, да могат да научат всякакви нови неща, които публикувам в този канал. Моят девиз е Да, животе, на щастието, на здравето, на успеха, на изобилието. След енергийни практики